Какви страховити създания са намерили учените в дълбините на океаните и с какво точно те са опасни за нашия свят? Какви акули, какви риби въобще живеят на дъното на океаните? Аз съм Айхан Фая, фотограф, видеограф и влогър, и днес в този видеоклип ще научите какви същества са намерили учените в дълбоките води на океаните. В моят YouTube канал вече са активирани супер благодарностите. Ако желаете да подкрепите моят канал, то тогава не забравяйте да кликнете върху бутона благодаря под клипа и да ме подкрепите. Бих ви бил благодарен от цялото сърце. Ако накрая на видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Дълбоководната среда е най-малко проучената и мистериозна част от биосферата на нашата планета. Смята се, че океанът е проучен само няколко процента, така че не е изненадващо, че в тъмните му ъгли може да се намери нещо мистериозно и странно. Например, страховите черви, необичайни акули и дори истински чудовища. С вас е Айхан Фая и днес ще ви покажа ужасите, които учените са видели в дълбините на океана. 1977 година. В района на островите Галапагос учените са провели изследване на морското дъно. Огромна стоманена клетка Ангас, тежаща 2 тона, оборудвана с видеокамера, мощни светлини и температурен сензор, способен да записва и най-малката промяна в температурата, е била потопена на дъното на океана. За една нощ системата е предала хиляди снимки на повърхността. Промените в температурата на водата в дълбочина са били наблюдавани непрекъснато. Целта на изследването е било да се идентифицират хидротермалните извори на дъното на океана. Няколко часа след търсенето Ангас е регистрирал рязък скок на температурата. На следващия ден са били получени 3000 снимки от морското дъно. На снимките, направени преди да бъде регистриран температурният скок, се е виждало само гола скала. В същото време 13 снимки, направени по време на повишаване на температурата, показват черупки на бели и кафяви мекотели. Откритието е озадачило учените, тъй като на дълбочина, където слънчевата светлина не прониква, според тях живот не може да съществува. Затова е било решено да се изследва района, където температурата е по-висока, с помощта на дълбоководна подводница Алвин. В резултат на това са били открити струи топла вода, издигащи се от пукнатините на морското дъно, което е разсеяло всички съмнения за съществуването на хидротермални извори. Но това, което ги е изненадало най-много, е било разнообразието от дълбоководна фауна, обитаваща в близост до тези извори. Учените са открили бели раци, както и страховите тръпни черви с дължина повече от 2 метра и половина, чиято глава е била оцветена в червено. Откритието противоречи на тезата, че нито едно живо същество на нашата планета не може да съществува без слънчева светлина. Изследването на химичният състав на водата в хидротермалните извори разкрива наличието на сероводород в нея. Температурата на водата в изворите достига 400 градуса по Целзий, но поради огромното налягане не завира. Въпреки суровите условия, тук има много живи организми. Хемосинтезата им помага да се справят без слънчева светлина, при която източникът на енергия не е слънчевата светлина, както при фотосинтезата, а окисляването на серни съединения, които са изобилни в района, където всъщност се намират хидротермалните извори. На големи дълбочини може да намерите не само странни черви и неща, които изненадват учените, морските дълбини са пълни с други мистериозни и не толкова приятни създания. Останете с мен до края на видеоклипа, за да видите японско чудовище, калмар вампир, дълбоководен дракон и други същества, обикалящи световния океан. Нинген. Според японската митология, Нинген е дълбоководно човекоподобно същество. Служители на Японската агенция за морски биологични науки и технологии, които изучават китовете, са успели да заснемат подобно същество на камера. Докато изследвали дъното на Северния ледовит океан, те са се натъкнали на голямо същество с голяма кръгла глава и 2 големи, широко разположени светещи очи. Някои учени са твърдили, че съществото има доста странно изражение на лицето. При анализа на видеозаписа са били изказани различни версии. Някои учени са били склонни да вярват, че откритото същество може да бъде някакъв вид китоподобно. Други са твърдили, че намереният обект не е живо същество, а каменен блок, приличащ на живо същество по форма. Този калмар го наричат още червеният дявол. Това е много голямо животно. Дължината на тялото може да достигне 2 метра, а теглото 50 кг. Тези калмари могат да променят цвета на тялото си. Те живеят на дълбочина от около 700 метра по бреговете на Мексико и Перу. Те са умели хищници и могат да атакуват плячката, като имат способността да се засилват във водата и да нанасят сериозни удари. Известни са случаи на атаки на калмари Хумболт срещу водолази. Калмарите се събират на стада и често си сменят локациите.
пръстеноподобни същества. Тези организми са наблюдавани за първи път от пристанищните работници в Германия. Те са били заловени и незабавно изпратени в най-близкия изследователски център. Въпреки това не е било възможно да се установи принадлежността им към един или друг вид. Това видео е заснето през 2011 година, но от тогава не са се появявали нови данни за тези същества. Съблезъб. Този представител на дълбоководната фауна ще изплаши всеки смелчага с външният си вид и поведение. И въпреки че съблезъбът не може да се похвали с голям размер на тялото, той е много опасен хищник. Храни се с кариди и калмари и ги поглъща почти без да ги дъвче. Съблезъбите живеят на дълбочина до 5 км. Те разполагат с полупрозрачно тяло. В момента те все още не са добре изучени, но са известни с това, че имат най-дългите зъби от всички морски организми спрямо размера на тялото. При възрастните те са толкова дълги, че не им позволява да затворят напълно устата си. Техните челюсти имат вдълбнатини за зъби. Не е изненадващо, че съблезъбът е в състояние да се справи дори с по-големи риби от себе си. Гребневик. В тялото на това необичайно създание светлината се пречупва и се отразява, така че то да може да свети с всички светове на дъгата. Гребневикът е хищник. Той поглъща огромни плячки, а дневното тегло на консумирана храна може да надвиши теглото на собственото му тяло 10 пъти. Неговата характерна черта е полупрозрачното тяло с форма на бъчва. За разлика от много други дълбоководни организми, светенето на тялото се дължи не на наличието на фотофори, а на отразяващите свойства на някои клетки. Морски дявол. Морският дявол е най-известната дълбоководна риба. Неговият зловещ външен вид и огромната уста с много остри зъби му позволява да държи в страх от другите обитатели на дълбоководната среда. Известно е, че живее на дълбочина от 500 метра. Срещали са се и на по-дълбоко. Интересното е, че всички риби, чието снимки са налични днес, са женски. Мъжките са много по-малки като размер. Те оплождат женските, като паразитират върху тялото им. Рибите използват уникална тактика на лов, в която са подпомогнати от светещ маяк, разположен на главата им. Този маяк има тънък и дълъг крак, в горната част на който има източник на светлина. Той играе ролята на въдица, привличайки жертвата, която забелязва светлината, втурвайки се към него и попада направо в устата на рибата. Черен въдичар. А това е черният въдичар на Джонсън. Тази риба рядко се доближава до повърхността. Трябва да се отбележи, че тя има много еластичен корем, в който могат да се поберат доста големи организми. В стомаха на един черен въдичар с дължина 6 на 6 см е намерена риба с дължина 24 см. Между другото, черният въдичар е един от епизодичните герои на популярния анимационен филм Търсенето на Немо. Светлината на неговия маяк помага на главните герои да прочитат адреса на мястото, където може да бъде Немо. Дълбоководен дракон. Този представител на дълбоководната фауна може да се състезава на първо място в номинацията Най-ужасната усмивка в света, въпреки факта, че дължината на тялото му е от 10 до 15 см. Това е много жесток кръвожаден ловец. Той има полупрозрачно тяло, което му помага да се промъкне към жертвата и да атакува незабелязано. Поточните кухини има червени и сини фотофори. Най-вероятно рибата ги използва по време на чифтосване. Днес учените изучават химическия състав на зъбите на дълбоководния дракон. Придобитите знания се предвиждат да бъдат използвани в областта на получаването на висококачествени материали. Ако бъде успешно, това откритие може да бъде повратна точка в тази област. Акула пазител. Тази акула е известна със своя странен външен вид. Тя има дълъг израстък отпред, докато неговите челюсти могат да бъдат изпънати. Дължината на тялото им може да надвишава 3 метра, а телесното й тегло може да надхвърли 200 кг. Тази страховита акула е розова на цвят поради близостта на кръвоносните съдове. Акулата пазител живее на дълбочина на 200 метра. До сега са уловени само няколко вида, така че днес се знае много малко за тези видове. Адски вампир. Този калмар не е наречен по този начин, защото убива плячката си, като смуче кръв. Всичко е заради огромните му изпъкнали очи, най-често в червен и зелен цвят. Калмарът има 8 пипала, покрити с фини косми. Пипалата са свързани с мембрана, която предава на тялото характерен вид. Адският вампир живее на дълбочина от 400 до 1000 метра в зона с минимално количество кислород. Това е единственото главоного, което може да диша нормално в такива условия през целият си живот. Морски паяк. Като правило паяците не понасят добре водата. Има обаче видове паяци, за които водата е естествено местообитание. Те са много по-големи от своите събратя, от сушата, и краката им могат да бъдат дълги до 50 см. Крайниците обаче служат не само за предвижване в пространството, в тях има дупки, през които кислородът навлиза в тялото на паяка. Морският паяк е пример за дълбоководен гигант. Учените смятат, че тенденцията към увеличаване на размера на тялото на дълбоководните организми е свързана с
ниските температури на водата в дълбочините. Големите организми имат бавен метаболизъм. Те изразходват по-малко енергия, така че се нуждаят от по-малко храна и кислород, които са ограничени на голяма дълбочина. Риба капка. Тази риба живее дълбоко под водата, на дълбочина от 1200 метра. Може да се намери край бреговете на Австралия и Нова Зеландия. Нейното тяло наподобява железообразна маса, което й позволява да издържа на налягането на водата, така че рибата не изглежда много привлекателна. От друга страна, тъй като рибата капка живее много дълбоко, шансовете да я видите на повърхността са нулеви. Кое същество най-много ви допадна или по-точно кое същество най-много ви хареса? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие и чест. В моят YouTube канал вече са активирани супер благодарностите. Ако искате да подкрепите моят канал, то долу под клипа ще намерите бутона благодаря. Натискайки върху него, вие ще подкрепите моят YouTube канал. Бих ви бил благодарен от цялото сърце. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!